Здравейте, това е вторият епизод и ме убиха. Някакво много зрелищно. Да. Аз си взимам третия самолет. Мисля, че този път ще взема да убия някой. Но така стане. Готин ми е самолета. Аз много харесвам този самолет. Така, да се вземем да убия някой. И първият ни убит самолет за този епизод. То само за няма една минута. Да. Добре, да тръгнем. Да летим. Да видим кой ще ни иде на пътя. Кой ще влезе, ще го убием. Точно тук. Май иска точно от нас. Критикално бихме и още малко и ще вземем да го убием. Но те моите ако така се бутат. Да, ние накрая ще се блъскаме не с него, а с моите, които само се блъскат. И то само за да вземат кила. Той пък пламенът се и с призми кофти. Така, да видим някой друг самолет. Сега имаме 2 кила, 3 танка и да умирания. Ти си. Не го стигам вече. Цела глъче малко и да, всички патроните. Но ще продължаваме да го. Аз продължавам да се огона, докато не умре. И сега остава някой да му вземе. Най-сетне. Предава се. Прозраждам и с батагън. И цялата цяла някъде. Само ми загуби времето обаче. Прати ме на Майн Сирайн. Но го убих. И той блъсна в стената. За жалост тази игра ще загубим. Те ни бият. Много. Виждате какъв е резултата. Не е много хубав. Така. Аз много обичам да играя с британските самолети. С британските и руските на СС. Много ги обичам, тъй като аз съм запален по войните. И много ме кефт. Опс, ти си тук за...
Да. Какво е това? Значи, аз се ударя в него, той май ме убива, но аз пък няма да му набия никъде. Гати. Точно в базата ни... Много обичам така лице в лице да се изпращаш в някакъв самолет. Това, че галата е, че почти винаги губа, защото се разбивам в тях. Май то сега ще ме разигра. Покрай скалите. Гавно. Той е по-маневрен от мен. Го убих. Топ, може да съм уби танкът. Те са много зади танковете. Трудно... Да, си говорихме тази игра. Жалост. Да. Това ми се във от мене и сега чао.